Искам много да ви благодаря за тези 76 и 9. Не знам колко станаха. Колко ми бяха абонатите, бе? 79 или... Добър въпрос. Не, 67. 67, да. 6-7. Чик-7, не, брат, стига, базикам са. Това е вече миналата не стига глупости. И благодаря ви, че така се катерим се по стълбичката нагоре, както се казва, да съм малко по-интелигентен, И скоро, грамотен. ще станем като предишния му канал с 700 абоната. Нали, много се надявам това да стане, защото предишният канал беше уникален, а какво стана с този канал ще ви разкажа Дай после. утре.